На последния преглед педиатрът ни каза, че фонтанелата на Алекс се затваря по-бързо от очакваното. Като всяка майка първо се притесних, но след това проучих темата в детайли. Днес ще ви споделя всичко, което научих за това меко място на главичката на бебето. Какво всъщност е фонтанелата? Фонтанелата не е просто дупка. Това са мембрани между костите на черепа, които имат две критични функции. Първо, да позволят на главичката да се свие по време на раждането и второ, да дадат пространство на мозъка да расте главоломно през първата година. Бебето има две основни фонтанели. Малка отзад, която се затваря до втория месец, и голяма отгоре, за която говорим най-често. Кога трябва да се затвори? Нормата е огромна. От 6 до 18, дори до 24 месеца. Всяко бебе е индивидуално. Проблемът не е в самото затваряне, а в това дали главичката продължава да расте. Ако фонтанелата е малка, но обиколката на главата се увеличава в нормални граници, мозъкът има място и всичко е наред. Педиатрът следи точно този баланс на всеки преглед. Тук идва тънката връзка с витамин D. Той помага за увеличаването на калций и втвърдяването на костите. Когато фонтанелата се затваря твърде бързо, преди 6-тия месец, лекарите често коригират дозата. При Алекс преминахме на схема с редуване. Един ден една доза, един ден две. Целта е да забавим втвърдяването на костите, без да лишаваме организма от важния витамин за имунитета и общото развитие. Мами, не забравяйте! Фонтанелата не означава автоматично проблем. Означава само по-често следене на сантиметрите и корекция на витамините. А вие имахте ли подобна корекция в доза на витамин D? Споделете ми в коментарите.